Я да видя за каква новина да се изкажа неподготвен. Нюргюл Салимова, момичето, ето е на снимката, която ни прослага пред света. Това е по-предишна снимка, преди 2 години. Ето и една по-нова снимка от тая година. Защо имам чувството, че някой подготвя за шоу-бизнеса? Вие как мислите? А знаете ли, що имам такова чувство? Защото до там я докарахме. Шах, политика няма значение. Ако не изглеждаш като фолк певица, все едно те няма. По този случай една биричка.